Залепвам обувката, която е така, се е скъсала. Това не са най-хубавите модели, които си снимал днеска? Това са най-хубавите модели, които си снимал въобще. Ти продуцент, какво правите? Тя не взема долу дамата със сладките. Понякога, когато най-малко подозираме, ретроградният Меркурий всъщност прави за нас чудеса. Ами, по принцип не е много лесна задача, ама Наско е мил. Да, и не ти даваш да... И искаш тега нещо за награда.